1940 година е част от изявите на художествената самодейност на читалището. Празникът Куковден започва рано сутринта с неделя на силни заповеди. Кукерите се събират в къщата на човека, който играе ролята на магаре, кукерската дружина, и викарат цялото село и благославят всеки дом за здраве и беркет. Прогонва злото от хората и къщите с думите да потъне в дън земя злото, да царува доброто. Надвечер кукерите отиват на Мегдана, където се считат жителите на селото. Тук става кукерското хоро. Облеклото на кукерите се състои от бели навуща на краката с кръстосани черни върви, сървури, бяла фуста и алпашки пребиска, бяла плетена панела, червен лек, кръстосани на гърдите каиши. На кръста си завързват преплетено въже, на което са навързани